Готово, направих един голям череп. Айде, Йоли, кажи ми сега къде са твоите бутуши? Моите са от италиански магазин, обаче са дошли от едно царство. Аха, вълшебни бутуши. Да. Някой друг ще каже ли? Аз. Да. Моите са дошли от... Нека ги видим. От какъв магазин? Аз като ги гледам такива зелени, може би са дошли от някакъв горски магазин. Да. От горския момчиле, твоите бутуши? Откъде си ги намери? Кажи бе, ти си... Мамо, от някакъв магазин за кетове. Тоест моите обувки са от горски... Ей сега. Дари. Моите обувки са... Едната обувка е от пиратите, а другата е от феите. Ого, два чифта обувки ли имаш ти? Да. Я да видим, Алексчо, дай да видим твоите. Ти твоите къде ги намери, вълшебни обувки? Моите са чудовища. Моите са роботи. Роботски обувки. Да, роботски. Откъде са такива роботски? Те се купуват от роботски магазин, където в страната на роботите. Ясно. Моите обувки са от една царска гора, където живее царя на гората. Ясно. Добре, я сега да продължим да видим какво още ще си намерите.